Започваме днешната ни среща с една празнична новина. Това, което виждаме на презентацията след малко. Новината е свързана с това, че за великденските празници в Враца за първи път ще има великденски базар. Идеята на екипа е да направим така, че всичко, което е свързано с великденските празници като търговски площи, украса да бъде концентрирано в централната част на града, без да има безброй сергии с различна визия и вид на безброй места в нашия град, да бъдат позиционирани на едно място на площад Христо Ботев. На самия площад ще има подредени 10 шатри, които ще бъдат разположени там за до 10 дни. Седмицата от Цветница до Великден, дните преди Цветница и Страстната седмица, ще бъдат на площад Ботев и всички търговци, които ще искат да продават великденска украса, великденски лакомства, сладки подаръци, ще могат да ги презентират на площад Христо Ботев. На самия площад ще има и арка, цветна арка за Цветница и впоследствие украсена с великденски яйца в седмицата преди Великден. На площад Христо Ботев ще има и три големи двуметрови яйца, които ще бъдат украсени с цветни алеи. Яйцата ще представляват художествени фигури, които ще бъдат нарисувани от професионален художник, така че да привличат внимание. Отделно от това, пъстра великденска украса ще има и по пешеходната зона Никола Воеводов. 15 дървета ще бъдат украсени от 15 врачански училища. На самите дървета ще бъдат закачени над 400 великденски яйца, изкуствени великденски яйца, които в момента се рисуват от учениците в нашия град. Отделно от това, между дърветата, между 2-3 дървета ще има разположени 10 едрометрови яйца. Отделно от това, самите 15 дървета ще бъдат украсени с великденска украса в стволовете, също от учениците от 15 врачански училища, така че градът да изглежда празнично и красиво за великденските празници. Отделно колегите от отдел култура подготвят и културна програма за великденските празници, като акцента ще бъде и празничен концерт и хора на площада за Великден на Враца, който ще се състои на 16 април от 11 часа на площад Христо Ботев. Участие в него ще взема духов оркестър при читалище Развитие, представители на танцов състав Радост към Център за работа за деца и танцов състав Хемос при община Враца. След концертната програма всички присъстващи ще имат възможността, желанието да се включат в пъстро великденско хоро, което мисля, че ще бъде както един още по-празничен нюанс и оттенък на великденските празници. Като украсата започва още от Връбница, Цветница и предния ден Лазов ден. Така че към края на седмицата започва и украсяването на града. Това е по отношение на великденските празници и пъстротата, която се очаква да успеем да съградим с Великденския базар.